Здравейте хора, добро утро на всички. Толкова много желание имаше да направя full day of eating и днес съм решил да направя full day of eating плюс тренировката ми за деня. В момента ставам, още съм сънен. Между другото съм с коса, малко. Не съм на номер и да. Отивам към кухнята да приготвям първо хранене и ще се видим тогава. Минаваме към първо хранене за деня, което за мен е 15 белтъка и 160 грама овес. Работа с овеса е следната. Значи аз го оставам 7-8 часа в хладилника през вечерта. Да се накисне добре. Не е правилно го киснете на момента го едете. Трябва да си поеми, за да може да се усвои по-бързо и по-добре от организма ви. Така че да. Използвам целица, както виждате. Това е поради причината, че не вярвам на пастеризираните белтъци или онези в картонните кутии, както ги знаете. Не знам какво слагат вътре, не знам дали е истинско. Пазара в България е малък и не вярвам на много неща. Затова с яйцата не мога да сгреша. Хвърлям по 15 жълтъка на ден, но това е положението. Няма какво да направя по въпроса. Сега ще приготвя това хранене. След това храням тренировка. Днеска тренираме гръб и... не гръб. Гръб беше нощи. Днес тренирам гърди и прасец, мисля. Така че да. Прасеца между другото е единствената част на краката, която тренирам. И то не го тренирам с едно упражнение. Правя 4 серии и това е. Ще направя закуската. Нищо специално за яйцата. Правя ги на тиган. Просто съвсем нормален, незалепващ тиган. И да. Ще се върна след като сготвя храненето. В овеса няма нищо между другото. Имам само канела съм сложил и едно пакетче стевия подсладител, което даже не мога да кажа, че го подслажа, защото стевията е не е толкова силна, но всъщност е много ефикасна и е най-хубава. Нищо друго в овеса. Няма протеин, вода, чисто вес. Това е всяка сутрин. И така изглеждат 15 белтъка. Това са яйца Хиксел. Като имате предвид, че Хиксел пуска повече белтък, така че това е около 600 мл белтък. И сега всичко влизам в тигана. Пръскам със спрей. Fry White. Купил съм си преди години Fry White от Англия спрея. След като свърши бутера вътре, просто го напълних с зехтин и сега се едно мия като спрей. То е лайфхак. Няма нужда да си купувате спрейове, като можете просто да препълвате. И да, общо взето това е закуската. След малко ще я направя и идвам. Така, почваме ням, между другото. 160 грама овес, пак казвам 15 белтъка, само с сол и черен пипер. Морска сол, хималайска, няма значение. Зелен чай, 3 пакетчета и двойно кафе. Това ми е всеки ден, всеки божи ден, всяка божи сутрин рутината. Нищо не се променя, променяте само грамажите на храната. Храната си една и съща. Добавки други, които пия сутрин е куркумин. Куркума, както може да знаете, куркумин от Genius Nutrition. На доза имаме, на 2 капсулки имаме 800 мг и добавен черен пипер, който е хубаво да е добавен. Аз въпреки това си го добавям отделно към храненията, но когато имаш черен пипер, когато приемаш куркума, трябва да приемаш черен пипер, за да се освоява по-добре. Иначе няма да се освои. Или ще се освои съвсем мъничко. Но да, хубаво е да се приема черен пипер, но като цяло вътре има добавен черен пипер. Не знам дали говори до сега червен, черен пипер, сега да кажа, ако съм казал червен, не помня. Вътре има 5 мг черен пипер, което предполагаме е достатъчно. Би трябвало да е достатъчно. Защо го пия? Да ми държи кръвната захар ниска. След това хранене приемам 2 капсулки, след тренировка. Не, вечерно време преди сън храненето. На петто ми хранене, аз съм 6 хранене на ден. На петто ми хранене, което е въглехидратно пак, приемам още 2, защото настъпва вечерта.
Вече става около 11-12 часа и пак искам да ми държи кръвната захар ниска. Така че да, това е за това хранене. Слагам малко сол вътре в овеса, просто за лек кик. Лек кик и просто да довърши вкуса на овесените ядки. И да, няма какво друго да кажа за това хранене, много е просто всъщност. Бодибилдинга, храната бодибилдинга е много проста. Не е нужно да има някакви изгъзици, големи готвения и така нататък. Който както може. Аз съм свикнал те. Тъйче. Не имам бърка в момента дали си ям веса без протеини или вътре вода и канела и едно пакетче сладия и това е. Стевия сладия и това е. Добре, значи ще се върнем при предтренировъчното ми хранене, то не е хранене, суплементи, които вземам преди тренировка. И после ще ми да цепим гърдите. Още спа, когато ми затворя. Така, това е... Що ме светна? Така, това е pre-workout шейка, не шейк. Pre-workout добавките, които вземам. Аргинин за напомпване. Креатин пия 5 грама. И Fury бустера на Genius Nutrition, между другото, в интерес на истината. Това е един от най-добрите бустери, които аз съм използвал лично. Защото по принцип малко в България, малко бустери в България може да се намерят с такива съставки. Вътре имате 6 грама цитрулин, което е адски много. В смисъл, много е за... По принцип слагат по 2-3 грама и отбиват номер в повечето бустерчета. Тук има 6 грама, като е 2 към 1 рейшио, което означава, че действа още по-добре. Едно към едно цитрулин действа, но да, като цяло по-бавно. Бета-аланин имате 3 грама, креатин има 2 грама и половина добавени. Имаш 300 мг кофеин. Като цяло е... Аз по принцип много си експериментирам с всякакви бустери и така нататък. Не ме бърка особено да пробвам високи дози, защото не ми действат в повече ситуации. Действат ми, но да, не ме бърка. Така че това е много добро комбо за мене. И това, което аз правя е, понеже по-голямо удоволствие ми доставя да ги взема директно с прахчетата, да ги сложа в устата ми, отколкото да ги разбивам и така нататък. Така че тук в момента само си правя 3 лъжички, едната с креатина, едната с аргинина и едната с азотния бустер, като слагам съвсем малко отгоре. Малко. Да, винаги дигам дозата. Те е по-добре. Не, всъщност да. Това става. Дори не ми е горчиво или какво да е било. Защото по принцип аргинина е горчив. Но вече съм свикнал на всякакви... Всъщност взема още малко бустер. Днеска е гърди. Да. И кай, 2 кафета пих преди това. Нали, двойно кафе, така че... Абе, стабилни дози си удрям. Опа. Да, мога да тя. Това е. Продукт, който използвам по време на тренировка е BCAA-HX5 на Genius Nutrition пак. Всичко ми е на Genius Nutrition. So, качествена марка са. Може да ги погледнете. Имам код за стъпка Валентин 10, ако случайно искате да си прочете нещо. Просто за вкус. Вътре има пак съвсем малко цитрулин добавен. Имате 1200 мг цитрулин. Това е грами нищо. По принцип е никаква доза. Но като цяло приех доста цитрулин преди малко, така че да.
Това е. Отивам на тренировка, ще снимам какво правя. И се видим там. Life is waiting on the other side.
Така. Уха. Това беше тренировката. Приключих за днеска. Е. Вечерно време имам кардио да правя. Така че в момента отивам. Пия си протеина след тренировка. Хапвам. Имам 2-3 храни още. И след това правя втората тренировка за деня, която е само кардио. Специално аз го правя вечерно време, защото ми е малко по-удобно. Ставам по-късно просто и лягам по-късно. Да, тъй че, съвим след малко. Така, вече съм в нас. Свърши тренировката. Беше уникална тренировка за гърди, между другото, една от най-добрите ми тренировки до сега, които съм правил за тази подготовка. Много съм доволен. Това, което правя след тренировка е, сипвам точно толкова вода в блендера, поставам на кантарчето и използвам 2 дози протеин на Genius Nutrition с вкус боровинков мафин. Това е най-бруталният вкус, който съм пробвал. И ако го направите по този начин, както аз го правя, няма съжалявате. Така, видяхте колко вода сипвам, това са, няма и 200 мл. И слагам 66 грама протеин. Демек 2 дози. Дозата е 33. Слагам 2 дози протеин. При което слагам лед. Но слагам малко повече лед. И като го разбия. Лед. И като го разбия, става като сладолед. В смисъл, буквално става като сладолед. Консистенцията е уникална, вкуса се подобрява по 3. Да, значи това ми е след тренировъчния шейк с 2 оризовки. 2-те оризовки са просто да поемат протеина. Да, общото е много basic post-workout. Ние плод нямам по 2 такива неща, махнете се вече, защото съм напред подготовката. Това ми е. И го слагам в блендера да се разбие. След 40 минути ще ми дойде главното хранение и то е второто за деня. И то ще бъде картофи с месо. Така ли? Ами, малко по-малко лед сложих или малко повече вода сложих, малко по-малко лед по-точно. Но горе-долу стана... Ще е зле. Горе-долу стана същата консистенция, каквато трябва да е. Не стана толкова тик, но... Не е зле. Уникален вкус, просто нямам го. 74 минути. Тук в тази ксия съм си маринирал месо. Направил съм маринада още вчера през деня. По принцип не си маринирам месото. Мързима, не ми се занимава. Семият тая, особено как ще го ям. По принцип слагам само сол. И това е. Но понеже имах много месо и ще се развали, реших да го маринирам. Вътре съм сложил лимонов сок, сложил съм много малко табаско, сложил съм черен пипер, чуприца и сол. Като съм го оставил над 24 часа в хладилника. Аз го готвя на вече загрят тиган. И да, естествено това хранение няма да ми е само месо. Момент. Дори не знам дали тази марината ще е хубава. Не съм пробвал никога марината по този начин. Експериментирах се буквално, сложих се всичко, макар че няма. Аз не съм в диета, вкусовите ми рецептори са тотално изпръщели. Батерията на камерата. Та говорех за вкусовите ми рецептори, да. Не ме интересува вече особено какво слагам в устата си на този период от подготовката, защото всичко ми е вкусно горе-долу. Така че да. А месото защо си го направих така? Не знам дали казах, не знам дали споменах. Този път го маринирах, защото имах твърде много месо и ще да се развали. В такъв случай единственият вариант да го задържим малко повече е марината. Така че да. Направих с картофите, те изглеждат по този начин. Правя ги на пюре, слагам само сол и слагам месото вътре и това ми е хранене номер 2. 100 грама месо с 500 грама картофи.
взето, да. Ще имам още едно хранене и след това трябва да отида за кардио, понеже днеска е неделя и залата работи до по-рано. Има от 8 часа час, в момента е 3.30, докато хапна, после да ям в 6.30 може би или 6.20 на 3 часа, на 2 часа и половина 3 и да отида да направя 35 минути кардио, което имам днеска, мисля, че даже 40. И да, това е за храня номер 2, се видим на храня номер 3. Другото, някой ме беше питал как изглежда ходилника на един културист. Еми, рибатон, яйца, още яйца. Тук има някакви лимони и краставици. Тук не знам какво има. Чушки. Даже не ги използвам. Те неща не ги гледат, изобщо не се използват. Това е. Общо взето яйца и месо. Това е в ходилника ми и риба. Всичко друго, останалото е само там за окраса. И това е за окраса. Макар че е уникално. Това е. Културистически хладилник. Така, това в момента е хранене номер 3. Готви са хранене номер 4. Тук е хранене номер 5. Като цяло, на това хранене трябваше да имам макарони, но малко късно ги тръгнали и готвя. И ще изтърва, че в момента е 6 часа. Така че в момента ще се нахраня с ориза. Не е проблем да ги разместя. И следващото ми хранене ще бъде макароните. Да, пак просто... съвсем просто хранене ориз. Имам 220 грама сурово състояние за дня, което ти е около 400-500 грама. Готвено. И 100 грама месо. Това е храненето преди кардио. След това хранене отивам на кардио, но първо ще направя един малък нап от 20 минути, защото съм изморен. И да, ще се видим на кардиото. Между другото, преди кардиото си, пия още едно кафе, понеже ми трябва малко да ме вдигне. И то реално ме вдига за 1-2 часа, не повече. Когато съм в преп, пия толкова много кофеин. Реално после ми се доспива след това кардио. Но все кафето не ме държи посред нощите, да не мога да заспа. Напротив, заспивам си много добре и спя супер. Но мисълта ми е, когато си в преп, поне аз, когато съм в преп, пия повече кофеин. Защото там ми идва енергията, може би, малко или много. Нали, аз ям много въглехидрати, те са ми основния източник на енергия, но мазнините ги държим ниски от много време насам. Мисля, че около 3-4 месеца съм на ниско мазнина диета. Което до някаква степен влияе на много неща. Умора и на мозъка, голяма степен умора на мозъка. Не случайно казват старите хора, нали, яш орехи да помнеш, защото реално орехите са мазнини и мазнините много помагат на функцията на мозъка. Забравям какво искам да кажа, не се изказвам правилно понякога. И да, не е готово да са ниски мазнини, но по-добре отколко да са ниски въглехидрати. Ние никога не сме държали ниски въглехидрати с моят треньор. Винаги сме били на високи въглехидрати до края, до преди състезанието. Аз в момента съм на 8 седмици преди Muscle Fest Румения и ям по 4000 калории, 4500 калории на ден. Което е много за този период от време. Има хора, които от сега почват нули. Да правят нули от време на време, разреждания, зареждания и така нататък. И до другата седмица минавам на 3:1 сплит, това означава 3 дена ще тренираме, 1 дена ще почивам. И тогава ще вдигнем храната още повече, за да мога да възстановявам още по-добре. Защото тялото ще го завъртам малко по-бързо, отколкото сега. В момента е 4:1, ще стане 3:1. И да, иска да кажа просто, че ниските мазнини имат добра, имат и лоша страна в диетата. Когато са в дълъг период от време, смисъл, ако е за един месец, два, в моя случай е вече, мисля, 3-4 месеца и аз усещам на моменти, че почвам да много да забравя, много да си оплитам езика и да говоря глупости. Изпивам с кафето и отидем да направим кардио. Така, кардиото е свършено. Позирах до сега,
Имах едно половин час отделено в позиране. Позирайте, това е много важно. Да. Най-накрая. Часа е 9. Аз имам още 3 хранения. Тоест, да, 2 въглехидратни и едно нормално. Така че трябва да съм малко по-експеритивен. Това е следващото хранене. Имам 150 грама макарони в сурово състояние. Теглете храната и говорите за храната в сурово състояние. По-правилно е в сурово състояние да се говори за храна, отколкото в сготвено. Защото се сменя грамажа и да, като цяло, дори месото. И 100 грама месо имам. Пилешко, ям само пилешко, никакво друго месо за този, за момента. Придържаме се към пилешкото. И да, това ще ми е хранене номер 4, след което имам хранене номер 5 и номер 6. Позирах до сега, спихнал съм след кардио, след баня, току-що даже излизам от банята, още съм похавлия. И да, това е купата. Това е специален поздрав за фитнес треньорите, които казват да не се ядат въглехидрати вечерно време. Добре, ще ви послушам. Няма да ям въглехидрати вечерно време, само още 2 хранения. Ще се върнем на следващото хранение, защото искам малко да се почина. Така, часът е 11:30. Аз имам още 2 хранения. В момента е време за хранение номер 5, което е урис, пилешко месо и краставица. Сложил съм съвсем малко краставица. 100 грама пилешко месо, другата половина от уриза, който за ним е 220 грама суров. И това ще е за 5-то хранене. 6-то хранене имам. На 6-то хранене. Но нямаше да снимам, по принцип мога да кажа какво ще имам, но искам да снимам до края на вечерта, т.е. на деня, то ще стане другия ден. И вече ми се спи. В момента е 11:30, ще трябва да ям в 1:30, след 2 часа. И да, това е за това хранене. Даже вече не съм в кондиция да говоря и да се обяснявам пред камерата. Ще се видим на храня номер 6. Добре. Часът е един. Реално е минало час, половина, два. Час, половина. Но в момента, докато приказвам, вече не е проблем да влизам като цяло. Това ми е последното хранение за деня. 100 грама рибатон от консерва и 100 грама пилешко месо. Плюс 20 грама кашу, откъдето се набавям, останалите мазни за деня. И набавям с последното хранение. За да ме държат сит през нощта. Понеже имам около 10 часа, пак казвам фастинг, което не е кой знае какъв фастинг, но да, 8-10 часа. Грубо, 10 грубо. Което, да, нещо трябва да ме държи сит. Друго, което правя пред сън е пак 3 чая. Отново 3 чая пия и 2 капсулки ашваганда. Ашвагандата спре перфектно. Намалява стреса, успокоява и едно хапченце мента глок и валериан, което пак ме успокоява много преди сън. Като цяло целта ми е да заспа колкото съм може по-бързо и да възстановя по-добре. Така че това е нещо, което правя преди сън. Няма нищо специално. Този клип беше тест. Този клип беше просто един тест, да видим дали ще се хареса от хората. Не съм изпадал в подробности да обяснявам тренировките, да обяснявам всичко. Сложил съм музичка на бекграунд като цяло. И просто искам да видя дали някакъв такъв контент ще ви допадне. Ако ви допадне, ще вложа естествено повече страни, за да ги правя още по-quality клиповете. И наистина да виждате един quality контент от мене в YouTube. Понеже това да записваш целия си ден как се храня, защото аз съм записвал само как се храня и как
тренирам, не съм записал другото деня ми. Но ако трябва да записвам всичко, наистина не е лесна работа. Особено тренировките. Като цяло подготвяне състезание и е малко по-тегаво. Трябва да се фокусирам върху почивки, върху сериите, върху музика да си пусна. Така като записвам клип постоянно е малко по-трудно да се фокусирам върху това, така че да. Да не забравям, че съм в подготовка и това ми е приоритет. Но все пак, ако се харесва този контент... Между другото, на много странно място съм сложил камерата. Мислех, че тук ще е лесно, обаче на най-трудно намерих къде я сложа в моята стая. Да, ако се харесва този контент, ако ви харесват тия клипове, мога да направя вече малко по-задълбочено. Да говоря някои теми, които ви интересуват, въпроси, всичко, което искате да ме питате. Долу има коментари, просто оставете коментар, аз ще го прочета и мога да наблегна в следващите видеа на тези въпроси. И да, може да давате други идеи, какво да бъде, да не е само food health eating, защото, пак казвам, храната ми не се променя. Това, което видяхте днес, ще е и утре, само че в по-малки грамаши. Това, което утре е в други ден, всеки ден е това. Няма никаква разлика. Това беше. Така завършва моя full day of eating в 1 часа сутринта. И вече ми се спи. Искам да се наяждам. Даже в момента този клип, който гледате, аз го едитвам в момента. Лаптопа ми пред мен. Да довърша клипа. И да, благодаря, че дадохте така 30 минути от вашето време да гледате този клип. Надявам се да ви харесало поне мъничко. Следващите клипове ще се постарая повече, ако има желание от вас да се гледат. И да, лека нощ с мене, или добро утро, или няма значение, аз искам да чакам вече да спя.